така! До победата! Всеки ден ще е така! До победата! Електропреносната мрежа, достъп до преносната мрежа, добавка... Компонента. Компонента включени към сметката. А ще протестирате ли в следващите дни? Да. Докато регулаторите не си намалят цените. По-скоро събиране няма, не е организиран както трябва, спонтанен е, защото всички, които тук са се събрали, показаха, че са истински граждани. Не била тая енергия, която е акумулирана тук, по някакъв начин да умре.